Океанът покрива 71% от повърхността на нашата планета, а ние сме изследвали по-малко от 20% от него. Имаме по-подробни карти на Марс, отколкото на собственото ни морско дъно. А под тези тъмни води се крият открития, толкова невероятни, че поставят под съмнение всичко, което мислим, че знаем за историята, за технологиите и дори за самата реалност. От древни устройства, които изглеждат като съвременни компютри, до мистериозни формации, напомнящи извънземни кораби и следи от цивилизации, живели хиляди години преди записаната история. Това не са просто артефакти, това са ключове. Ключове към изгубеното минало на човечеството. Днес ще разгледаме топ 10 най-невероятни открития, направени някога на дъното на моретата. Открития, които ще ви накарат да се запитате какво още се крие там долу и какви тайни все още пази океанът. Преди да се гмурнем в дълбините, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и останете до края на видеото, защото несъмнено тези открития ще преобърнат представите ви за нашата история и напредъка на човечеството. А сега, нека да започваме. Започваме с номер 10. Нещо, което изглежда така, сякаш е извадено направо от научно-фантастичен филм. През юни 2011 година шведският екип Ocean X, занимаващ се с подводно търсене на съкровища, сканира морското дъно на Балтийско море, когато техният сонар улавя нещо, което ги оставя без думи. Огромен кръгъл обект с диаметър около 60 метра, намиращ се на дълбочина от приблизително 90 метра. Но истинският шок не бил в самото откритие, а в това, което екипът видял. Аномалията в Балтийско море е открита от Питър Линдбърг, Денис Оберг и техният шведски екип от водолази Ocean X. Когато се върнали на мястото с камери и оборудване, онова, което заснели, предизвикало всякаква логика. На сонарните изображения се виждали правоъгълни коридори, поредица от стъпала, всяко точно по 1 метър високо, като истинско стълбище, две дупки в горната част на обекта, едната с диаметър около 25-30 см, а другата около 2 метра, като по-голямата била обградена от квадратна структура, напомняща строителна рамка. И тук нещата стават наистина странни. Когато водолазите се приближили до обекта, всичките им електронни устройства започнали да отказват. Сателитните телефони спрели да работят, а камерите блокирали. Едва когато се отдалечили на около 200 метра, всичко започнало да функционира нормално. Някои вярват, че това е катастрофирало НЛО. Формата на диска определено го подсказва. Много хора забелязват поразителна прилика между формата на обекта и извънземният космически кораб от Междузвездни войни Millennium Falcon или на български Хилядолетният сокол, което само засилило спекулациите, че може би става дума за нещо с извънземен происход. Други предполагат, че може да са останки от изгубеният град Атлантида. Скептици пък твърдят, че е естествена скална формация, но това не успява да обясни електромагнитните смущения, перфектните геометрични линии или вътрешните коридори, които се виждат на сонарните снимки. След първоначалното откритие и медийния шум, финансирането изведнъж спряло, а мащабни научни изследвания така и никога не били проведени. Какво ли не искат да открием там долу? На 9-то място се спускаме към едно от най-красивите и впечатляващи неща под водата – Christ of the Abyss или на български Христос на бездната е потопена бронзова статуя на Исус Христос, създадена от Гуидо Галети, чийто оригинал се намира в Средиземно море, край Сан Фрутозо, между Камоли и Портофино на италианската ривиера. Оригиналната бронзова статуя е поставена на 22 август 1954 година на дълбочина от около 17 метра и е висока 2,5 метра. Тя изобразява Христос с дигнати ръце към повърхността, като символ на мир и благословия. Но това не е просто произведение на изкуството, това е паметник в памет на загиналите в морето. Идеята за тази подводна статуя идва от легендарния италиански водолаз Дулио Марканте,
който я замислил, докато скърбял за смъртта на своя приятел Дарио Гонзати, един от първите пионери на гмуркането. Статуята е поставена в памет на всички, които са изгубили живота си в морето. Любопитен факт е, че втората бронзова статуя, отлята от същата форма, е поставена край бреговете на Сейнт Джордж, Гренада, като подарък на народа на Гренада в знак на благодарност, че спасили екипажа и пътниците на италианския кораб MV Bianca Sea, а трето копие се намира в Ки Ларго, Флорида. Тези подводни статуи на Христос са се превърнали в място за поклонение и символ на надеждата за водолази от целия свят, стоящи като вечни пазители на дълбините. На номер 8 попадаме на откритие, което разбуни целия интернет и обърка учените. През октомври 2012 година Джино Ковачи се разхождал по плажа Помпано Бич в Флорида, когато забелязал нещо, което стърчало от пясъка. Огромно синкаво око с размерите на бейсболна топка. Ковачи сигнализирал на полицията и скоро след това се свързал с изследователи от Комисията за риболов и дива природа на Флорида. Окото било съвсем прясно, дори кървяло, когато го поставили в пластмасова торбичка, и никой не можел веднага да определи от какво същество идва. Когато снимките на тайнственото око били качени онлайн, спекулациите избухнали. Гигантски калмар, кит, морско чудовище, интернетът кипял от догадки, а учените първоначално предположили, че окото принадлежи на огромна риба. След щателен анализ, експертите стигнали до извода, че окото принадлежи на риба меч, поради неговия размер, цвят и структура. Според следите от прави разрези около коста, специалистите смятат, че рибар е изрязал окото от рибата и го е хвърлил зад борда. Случаят бил приключен, или може би не съвсем. Гигантското око, изхвърлено на брега на Помпано Бич, било избрано от National Geographic за най-странната история на 2012 година. То напомня, че океанът все още крие същества, които рядко виждаме, и че в дълбините дебнат огромни хищници, които остават невидими и почти непознати. А сега се гмуркаме в едно от най-противоречивите подводни открития, за което мнозина вярват, че може би доказва една от най-известните библейски истории. През 1978 година Рон Уайът наел малък самолет и прилитал над залива Акаба, южно от Ейлат, Израел, когато забелязал район, който приличал на мястото, където Моисей бил притиснат между Червено море и армията на фараона. Уайът започнал подводни изследвания край брега на Новейба и твърдял, че открил позлатено колело на колесница във водите на Червено море. Той намерил няколко колела с 6 спици, както и едно с 8, а през 1988 година открил и 4 спицово златно колело. Уайът извадил главината на колелото с 8 спици и я предоставил на директора по антики в Кайро, който незабавно е идентифицирал като колело от колесница, датиращо от преди около 3500 години, времето на 18-та династия. Въпреки това, работата на Рон Уайът е широко отхвърлена от утвърдени археолози и учени, а дори двама министри от собствената му религиозна общност написали книга, в която заключили, че изследванията му са до голяма степен измама. Всичко, което съществува в подкрепа на твърденията му, са снимки, повечето показващи коралови образования, без никакви официално документирани и съхранени артефакти. Но вярващите посочват специфичния дизайн на колелата, който напълно съвпада с епохата на 18-та династия, както и подводният сух проход, който Уайът твърди, че е открил, и библейското описание на изхода. Но дали това е доказателство за чудото на Моисей или просто естествени коралови формации, това откритие продължава да поддържа мистерията жива и до днес. Номер 6 ни връща в света на подводното изкуство, но това произведение държи рекорд. Извисяваща се на височина от около 5,5 метра и тежаща повече от 60 тона, Океанският атлас е смятана за най-голямата подводна скулптура в света. Тя е инсталирана
през октомври 2014 година край западният бряг на остров Ню Провидънс, близо до Насао, Бахамите. Произведението изобразява местно бахамско момиче, което държи върху гърба си тежестта на океана. Символ, вдъхновен от древногръцкият мит за Атлас. Създадена от известния скулптор, водолаз и фотограф Джейсън Декейрис Тейлър, статуята не е просто изкуство, тя е послание за опазване на природата и излят от бетон. Огромната фигура е проектирана така, че да се превърне в изкуствен риф, където да намират убежище риби, корали и морски организми. Скулптурата е поръчана от Фондацията за образование и опазване на рифовете на Бахамите, за да намали натиска върху естествените коралови рифове. Младото момиче, коленичило на морското дъно и поддържащо тежестта на океана, представлява бремето, което ние хората оставяме на бъдещите поколения. Опитвам се да покажа как човешката намеса в природата може да бъде положителна и устойчива, казва Тейлър, наричайки творбата икона на хармонията между човека и природата. На дълбочина само 5 метра гмуркачи и шнорхелисти могат да обикалят около тази колосална фигура, завладяващо напомняне за нашата отговорност към океаните. А сега се потапяме към първият подводен скулптурен парк в света – подводна гора от призрачни човешки фигури. Отново произведение на Джейсън Декейрис Тейлър. Той се намира в Гренада и е включено от National Geographic в списъка на 25-те чудеса на света. Подводният скулптурен парк Молинер Бей е създаден през 2006 година, след като ураганът Айван причини сериозни щети на морското дъно. Състои се от 75 произведения, които заемат площ от 800 квадратни метра, разположени на дълбочина между 5 и 8 метра. Централното произведение е Весизи Тюц, 26 деца, момчета и момичета, които се държат за ръце в кръг, символизиращ кръговрата на живота. Сред другите скулптури са изгубеният кореспондент, мъж седнал на бюро с пишеща машина, заобиколен от вестници от 70-те години, застинал завинаги във времето, и неподвижният натюрморт, купа с плодове, разпръснати плодове и предмети, поставени в сюрреалистичен подводен контекст. Това, което прави мястото наистина изключително, е, че тези произведения не са статични. Тейлър изработил скулптурите от специфичен цимент с неутрално pH, който не замърсява водата и чиято груба текстура насърчава кораловите ларви да се прикрепят към него. С годините морският живот е колонизирал инсталацията. Много от фигурите вече са покрити с гъби, водорасли и корали. Живо напомняне, че когато й се даде шанс, природата винаги намира начин да се възстанови. Така тези скулптури постепенно се превръщат от човешко изкуство в живи рифове. А сега се потапяме към една от най-спорните находки в подводната археология – монументът Йонагуни, намиращ се край южното крайбрежие на остров Рюкю, Япония, и е открит не от шведският екип Ocean X, както често се бърка, а през 1986 година от местен водолаз, който търсил чукоглави акули. Това, което той е открил, били огромни каменни структури, намиращи се на около 30 метра под водата. Перфектно оформени стъпала, гладки тераси и дори структури, приличащи на улици и паметници. Доктор Масаки Кимура, морски геолог от университета на Рюкю, изучава мястото вече на 25 години и е убеден, че това е дело на човешка ръка. Основната формация представлява масивна стъпаловидна пирамида, дълга около 75 метра и широка 40 метра, с 5 ясно различими нива, които образуват терасовиден ефект. В скалата има издълбани канали, напомнящи на пътища, каменни колони, които изглеждат умишлено подредени. Формация, наречена от изследователите костенурката, тъй като наподобява издяла на животинска глава. И най-впечатляващото – каменна платформа с два монолитни стълба, стоящи като древни пазители. Ако това наистина е изградено от хора, то е поразително.
Последният път, когато тази територия е била над водата, е било преди около 10-12 хиляди години, в края на последната ледникова епоха, преди пирамидите в Египет, преди Стоунхендж, преди която и да е известна развита цивилизация. Това откритие, разбира се, поражда спорове. Доктор Робърт Шок от Бостонския университет смята, че формацията е напълно естествена, резултат от тектонска активност и ерозия, но това не обяснява следите от инструменти, издълбаните в длъбнатини, приличащи на басейни за съхранение или каменната глава с ясно различими човешки черти. Островите Рюкю имат легенди, датиращи от хилядолетия, за изгубено царство, наречено Му, или Рюгудзо, което значи подводен дворец. Това просто митове ли са? Или спомени от реално минало, което човечеството е забравило? Номер 3 ни отвежда до откритие, което променя представите ни за древните цивилизации. Под водите на Средиземно море лежат останки от цели селища, не от класическата античност, а от каменната епоха. Ето пример за няколко селища. Павлопетри в Гърция, датирано на около 5000 години и смятано за едно от най-старите потънали селища в света. Хераклион, край бреговете на Египет, някога процъфтяващо пристанище, потънало преди повече от 1000 години, но най-завладяващите открития са още по-древни. Край бреговете на Израел, археолозите са намерили каменни структури, инструменти и следи от селища, датиращи между 7000 и 10 000 години, по времето на неолита. Това не са случайни артефакти, това са напълно оформени селища, с основи на сгради, улици и постройки, които някога са били на сушата, но в последствие са били погълнати от морето, когато нивото на океаните се повишило след края на ледниковия период. Но какво всъщност означава това? В продължение на хилядолетия хората са живели и процъфтявали в крайбрежни райони, които днес са на стотици метри под водата. Това не са били първобитни пещерни хора, а сложни общества със строителство, социална структура и технологии. И голяма част от тази археологическа история все още лежи скрита под вълните, чакайки да бъде открита. Средиземно море е запазило тези места изключително добре. Доказателствата подсказват, че големи крайбрежни ивици са съществували далеч преди писаната история и че покачването на морското равнище след последната ледникова епоха може да е заличило цели глави от човешкото развитие. Така нареченото начало на цивилизацията може би въобще не е било начало, а просто оцелелите, които са се преместили навътре в сушата, след като водите са се надигнали. При номер 2 се насочваме към сладководните басейни, към едно от най-загадъчните подводни открития в Северна Америка. През 2007 година, докато използвали сонар, за да търсят останки от корабокрушения в езерото Мичиган, изследователи открили нещо, което не би трябвало да съществува. Редица от големи камъни, подредени в кръг, подобен на Стоунхендж, намират се на около 12 метра под повърхността на Гранд Травърс Бей. Но нещата стават още по-странни. На един от камъните има гравюра на мастодонт, животно подобно на слон, което е изчезнало преди около 10 000 години. Ако тази гравюра е автентична, това означава, че структурата е създадена по време или дори преди края на ледниковата епоха, когато мастодонтите все още са бродели из Северна Америка. Камъните са подредени твърде прецизно, за да е случайно дело на природата. Някои стоят изправени, други са разположени така, че очевидно са били поставени нарочно. Формацията напомня на древните каменни кръгове, открити по света. Сякаш има обща цел или знание, споделяно от древни култури. Откритието обаче е пазено в тайна в научните среди. Подробни изследвания не са публикувани, а достъпът до мястото е ограничен. Но защо? Ако тези камъни са били поставени, когато районът е бил суха земя, това означава, че те предхождат известните индиански култури.
Това подсказва, че на територията на Северна Америка е съществувало напреднало общество хиляди години преди официално приетата история. Особено спорен е релефът на мастодонта. Ако е истински, това би било директно доказателство, че хората са наблюдавали и изобразявали тези изчезнали животни. Това би било едно от най-древните известни примери на изобразително изкуство в Северна Америка. Но за да се потвърди това, е нужна обстойна подводна археологическа работа, такава, която по неизвестни причини все още не е разрешена. И ето го номер 1. Откритието, което буквално промени разбирането ни за древната технология. Антикитерският механизъм е древногръцки ръчно задвижван астрономически уред, най-старият известен пример на аналогов компютър. Капитан Димитриос Контус и екип гмуркачи, които събират морски гъби от остров Сими, откриват през 1900 година останките от корабокрушение край нос Глифада на гръцкият остров Антикитира на дълбочина около 45 метра. Сред бронзови статуи, керамика и бижута те намират нещо, което прилича на корозирал къс бронз и дърво. Никой не му обръща внимание, докато през 1902 година не е забелязано, че вътре има зъбни колела. Може би се чудите какво представлява този уред. Построен преди приблизително 2100 години, сложната му система от взаимно свързани прецизни бронзови зъбни колела проследява движението на планетите, Слънцето и Луната, предсказва затъмнения и следи фазите на Луната. Уредът може да се използва за предвиждане на астрономически позиции и затъмнения десетки години наред, както и да следи 4-годишният цикъл на спортни игри, подобно на Олимпиада. Но нека да бъда напълно ясен, това е технология, която по своята сложност не би трябвало да съществува за времето си. Нищо, дори отдалечено подобно на това ниво на механична сложност, не се появява отново в историческите записи в следващите над 1000 години, чак до средновековните катедрални часовници. Нека ви го кажа така. Представете си, че намирате съвременен смартфон в римски руини. Ето толкова шокиращ е този технологичен разрив в историческата хронология. Но може би вече се чудите как точно е работил този уред. Устройството е използвало поне 30 прецизно изработени бронзови зъбни колела. Чрез завъртане на дръжка или копче за задвижване на зъбните колела, използващият можел да види позицията на Слънцето, Луната и 5 тогава известни планети за всяка дадена дата в миналото или в бъдещето, включително тяхното разположение спрямо зодиакалните съзвездия. Това устройство взимало в предвид неправилните движения на планетите, предсказвало затъмнения, използвайки вавилонския лунен цикъл и проследявал 19-годишният цикъл на лунните фази. Александър Джонс, историк на древна наука от Ню-Йоркския университет, спекулира, че може би е имало само една висококачествена работилница около 100 години преди новата ера, която е разполагала с умения и знания да произвежда такива уреди. Но ако един е оцелял в корабокрушение, колко още са били изработени, колко от тях са били разтопени за скрап, а знанието за тях изгубено завинаги? Професор Тони Фрид от изследователския екип по антикитерският механизъм в Университетският колеж в Лондон обяснява: нашият модел е първият, който съответства на всички физически доказателства и пасва на описанията в научните надписи, гравирани върху самия механизъм. Слънцето, Луната и планетите са представени в едно впечатляващо демонстрационно постижение на древногръцкият гений. Този уред доказва, че древните цивилизации са били далеч по-технологично напреднали, отколкото предполагаме. Той показва, че знанието може да се изгуби и ни кара да се запитаме какво още са знаели древните, какви други технологии са съществували, които напълно сме забравили.
от древногръцки компютри до мистериозни каменни кръгове, от следи на изгубени цивилизации до формации, които може би са останки от извънземни апарати. Океанът е най-голямото археологическо съкровище на човечеството, а ние едва сме започнали да го изследваме. Помислете за всичко, което видяхме днес. Механизмът от Антикитера доказва, че древните гърци са притежавали технологии, които не са били възстановени повече от 1000 години по-късно. Монументът Йонагуни може да е доказателство за цивилизации, процъфтяли преди 10 000 години. Аномалията в Балтийско море остава необяснена. Подводните селища от каменната епоха ни показват, че цели глави от човешката история се намират потопени под вълните. В този момент, докато гледате това, 71% от повърхността на Земята е покрита от океани. До сега сме изследвали по-малко от 20% от океанското дъно. Всяка година се появяват нови открития. Автономни подводници, усъвършенствани сонари, изкуствен интелект, който разпознава модели. Технологиите стават все по-добри. Намираме се на прага на възможността да картографираме и проучим всеки сантиметър от морското дъно. Въпросът не е дали там долу ни очакват още невероятни открития. Въпросът е, готови ли сме за това, което ще намерим? Готови ли сме да пренапишем историята? Готови ли сме да признаем, че древните цивилизации може би са били много по-развити, отколкото сме си представили? Защото ако последното столетие на подводна археология ни е научило на нещо, то е следното. Океанът крие тайни, които могат из основа да променят нашето разбиране за това кои сме, откъде идваме и на какво е способен човешкият род. Отговорите са там долу, чакащи в тъмнината. Всяко гмуркане, всяко сонарно сканиране, всяко ново откритие, ние се приближаваме все повече до това да разкрием истината. Но въпросът не е до това дали ще я разкрием. Това е просто въпрос на време. Истинският въпрос е дали ще ни позволят да я узнаем. Ако сте стигнали до тук и видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещи видеа, било то за мистерии, открития, митове, легенди, наука или технологии. Също така, споделете видеото с приятели, така наистина помагате за разширяването на канала, за което ви благодаря. Натиснете бутона хайп под видеото, това също ще помогне за разпространението му. Пред вас ще откриете още интересни видеа, които също може да изгледате. Благодаря за вниманието и до следващия път.